Когато някой говори езика ви с акцент, това означава, че знае поне още един език, който вие не говорите, припомнят организаторите от фондация Мисия Криле. 21 февруари е Международният ден на майчиния език. Посветен е на запазването на езиковото и културното многообразие по света. Тази година събитието ще се случи изцяло виртуално. Тази година ще преканим хората, до които достигнем. Ние всъщност се опитваме да достигнем до много повече националности, до много повече езици, че ще ги преканем в видеопослания, които те ще ни изпратят на нашия имейл или на нашата фейсбук страница, да кажат най-трудната дума на техния роден майчин език. Ще видим, че това е доста интересна ситуация, като така ще видим колко интересни думи, колко трудни думи има във всеки един език. Но другото, което също предизвикваме хората, е да ни изпратят и история, която е комична или пък интересна, драматична, може би, свързана с тяхното пребиваване тук в България. Видеята ще се излъчват на 21 февруари в YouTube канала и на страницата на фондация Мисия Криле във Facebook. С видеорецепти ще бъде оформена и видеоготварска книга с рецепти на майчин език.